Аз съм Викстар.bg и ще има giveaway на това чиста нова PSP, ползвано един път за 5 минути. Да, не е заредено за жалост, това че пишете долу в коментарите PSP и ще снимам когато ще снимам победителят. Избирането ще снимам. Тук вижте контролите са триъгълник, квадрат, не се виждат заради светкайцата. Тук са стрелките. Тук също го виждате отзад има камера. От и тук се включва и изключва зарядното слушалки. Тук съм ви го отворил, защото много трудно се за отваряне. Също то включва ето този кабел, който се свързва към телевизора и зарядно. Къде е зарядното? Е там. Сега няма да го показвам. Иначе зарядното си е обикновено зарядно. И да, пишете долу в коментарите PSP и може да спечелите.